Това, което мисля, е следното. Има много лица този проблем. Хуманитарни, социални, общочовешки, но като че ли забързани в отразяването на точно този образ, който виждаме да се върти тук, забравяме основен проблем. Става въпрос за сериозен проблем, който застрашава здравето и на бежанците, и на държавите, които ги приемат. Уважаеми колеги, ние нямаме информация тези хора от какви региони идват. Ние нямаме информация тези хора какъв здравен статус имат. Нямаме информация тези хора какви заболявания носят със себе си, волно или неволно. Нямаме информация дори за нещо обикновено и просто, което в България се знае. Ние не знаем дори техния имунизационен календар какъв. Може и да не е вярно, не зная. Може и да има такава информация. Но при положение, че цифрите са твърде приблизителни, кой откъде е, кой какъв статус и в какъв регион е живял, смятам, че това е изключително важно. Възможно е, най-вероятно ще имам опоненти, но понеже разговорът тръгна много така красиво и понеже съм хирург и съм свикнал да контролирам емоциите си и да поставям на преден план проблема и риска, който той води след себе си, това е моето основно желание в този ден. Нека не забравяме, че има и друг проблем. И този проблем е здравословен. Ще си позволя да направя една кратко сравнение, какво всъщност за мен представлява проблема, което ми дойде сега на ум. Всяка държава е отделен организъм. Всеки организъм има свои специфични съпротивителни сили. Някой организъм е по-адаптивен, друг организъм има по-малко съпротивителни сили. И когато едно възпаление засегне една група хора, в случая една група държави, държавите, които имат по-голяма и по-силна имунна защита, ще успеят да се справят с възпалението. Държавите, които нямат достатъчно добре изградена имунна защита, няма да могат да се справят с този проблем. И твърде вероятно, те също да станат жертва, каквато са жертва и хората, които носят проблем. Нека не забравяме, че проблемът с здравето и на бежанците, което е изключително важно да се запази, да се поддържи, да се съхрани, но с проблемът с осигуряване на здравния статус и на държавата, която приема бежанците, е толкова важно, колкото първия проблем. Това е проблем. Всички досега и в други форуми посочваме проблемите. Знаем ги проблемите вече, ясно какви са. Добре би било да кажем решение. Има ли решение този проблем? Готови ли сме да решим проблема? Аз мисля, че не сме съвсем готови. Говоря за здравния проблем. Колегите и приятели от Българския червен кръст те вършат своята работа перфектно, но тя е до тук. Те с проблема, който касае здравеопазването, нямат ангажимент и не са длъжни да се справят. Спомням си един случай, който стана преди няколко години в Бургас за случая с атентата в Бургас. Всички знаете, говорено е многократно. И тогава за първи път ние като медицинска общност осъзнахме, че ние нямаме готовност да се справим с такива проблеми. Не знаем как да реагираме. Не знаем кое е първо, не знаем кое е второ, не знаем кое е трето. И тогава Медицински университет Варна, на който съм представител в момента на тази маса, взехме едно решение. И решението беше следното. След като не знаем решението на един проблем, какъвто беше проблема с Бургас, добре би било да погледнем хората, които вече са решавали такива проблеми, как действат такива ситуации. И това и направихме.
връзките ни с Израел в тази област, с Съединените щати, с Русия са изключително силни. За трета, четвърта година поред върви обучителен семинар, точно с такава насоченост. Как да се справяме с кризи? Кризите имат различно лице. Дали ще са хуманитарни бежански, дали ще са терористични, дали ще е природно бедствие. Общо взето причината е различна, но резултатът е един и същ. Така че при всички положения ние трябва да се научим как да се справяме с всеки конкретен проблем. Като лекар мога да ви кажа, че аз нямам отношение към това как трябва да свършат своята работа нито политиците, нито Българския червен кръст, нито държавните институции. И добре би било да не се меся там, защото не там ми е силата. По-добре е всеки да погледне сам в себе си и да каже, аз това мога да го свърша. Съвсем накрая искам благодаря на Българския червен кръст, на цялата организация за едно такова събитие, защото според мен, ако освен това да гледаме хубави и добре направени произведения на изкуството, у нас остане и този въпрос. Готови ли сме? Това ще е допълнителен плюс за фестивала. Всеки сам за себе си да погледне в себе си и да каже, готов ли съм аз да изпълня това, което трябва да свърша. Убеден съм, че отговорът в този момент няма да бъде много добър. И за да не завършвам песимистично, справили сме се с много неща. Ще се справим с това. Защото няма как българския дух, българската любов към живота, българското самоутвърждаване да не победи този път. Ще го направим, но е време да започнем да мислим разумно и практично. Затова благодаря ви още веднъж и извинявайте, ако съм нарушил малко добрия тон на разговора.